Учениците от клуб "Приятели на Българската армия" представиха различни моменти от военната подготовка, като практическо боравене с учебно оръжие и боеприпаси, сглобяване и разглобяване на АК-47, умения по гражданска защита и строева подготовка. Водена от любопитството, но и вроденото чувство за дълг към родината, 16-годишната Кремена не се замисля, когато й предлага да стане част от клуб "Приятели на Българската армия". Това е уникална възможност, която го предоставя една техническа гимназия, което е рядко срещано. Предоставя ти възможност да се обучаваш, да видиш каква дисциплина имат тези хора, военните, как правят всичко за родината си, обичат я. Просто е гордост от всякъде. Гордостта е това, което ни накара всички, родолюбието, да се запишем. За Кремена това е първият досег с армейския живот. Въпреки предизвикателствата, с които се сблъсква по време на военното си обучение, за разочарование дори не може да се говори. Напротив, замисля се сериозно за кариера в армията. Смея да кажа, че имам някакви интереси да се занимавам и в бъдеще, и това е много хубаво, защото учи младите хора от толкова ранна възраст на такива неща, които в днешното поколение доста се забравят. С много неща се сблъскваш, с военно обучение, с полева подготовка. Ходили сме на обучителен лагер на палатки, където имаше един ужасен дъжд до колената. С това се сблъсках, с калашник, с глабене, разглабене, с противогази. Като командир на отряда, 18-годишният Пламен признава, че има много отговорности, но и не скрива радостта си, когато негови връстници започват да проявяват интерес към живота в армията. На първо място е отговорността, която има към родината преди себе си, и това да пази чисто името на Република България и знамето. И разбира се, като виждам, че всичките тези връстници, които идват, и малки деца, и се докосват тук до нас, на щанда, това ми пълни сърцето и може би занапред ще съм един от войниците в Българската армия. Насаждаме, да засаждаме това желание да обичаш родината. Всички трябва да я обичаме и да я защитаваме по всякакъв начин. През пролетта в Габровската техническа гимназия "Доктор Никола Василиади" с успех приключи и опитно начално военно обучение за ученици. Впечатлима отборната работа на военнослужащите от като цяло 61-а бригада, че са гостоприемни и усмихнати към хора, които имат интерес към това, с което се занимават. В бъдеще мисля с това да се занимавам, искам да уча във военния университет във Търново и след това да развия кариера като парашутист в специалните сили. Аз от малка си мечтая, като завърша 12 клас, да кандидатствам в военният университет в Велико Търново, Васил Левски. В тази професия се изисква смелост, човек, който обича да